Поканих един от водещите бас-китаристи в България с повече от 15 години концертна дейност. Работил е с Теодоси Спасов, Васил Найденов, Иво Папазов и Бряма, Васил Петров, Белослава, Камелия Тодорова, Камен Донев, групите Хед, Сафо и Балкански коне. Има и още изпълнители и групи, но няма да ми стигне времето да ги изборя. Само ще кажа, че през 2022 година взима награда Музикант на годината на първите R&B награди в България. А септември същата година Ривърмен получава покана да представи авторската си музика с биг бенда на Българското национално радио. Представям ви Радослав Славчев, Ривърмен. Thank you.
заповядай, благодаря ти, Ради, заповядай. Много хубаво беше. Вени, добре, почувствай се като в заведение, нали така? После да ми кажеш, че е болна хубава музика. Да, водиш ме. Да. Благодаря ти, че дойде, приятелю. Много за хубава музика. Много. Споделя една тайна. 90-те години, демокрация, идва и по някакъв, не знам, имаме кастофон някакъв с радио. И тогава набарах радиостанцията Voice of America. И викам, и звучаха такива песни, джаз песни. Ти си бил късметлия, защото по това време май са били забранени тия неща. Не. Тогава пада, когато пада комунизма. 90-те години, 91-а, 92-а. И се влюбих тогава в джаза. Няма как да не те цитирам. Това е твой цитат. Винаги съм искал да покажа красивия тембър и възможностите на бас-китарата като солиращ инструмент. Повечето от парчетата започват с мелодия, която звучи в главата ми и след това се развива с красиви вокали. Точно така, да. Един от моите най-големи вдъхновители се казва Джако Пасториус. Не знам дали си чувал за него, но той всъщност е първия музикант, който променя функцията на баса и започва да свири мелодии на бас-китарата като духов инструмент. А преди това бас-китарата просто е била част от ритъм-секцията. Да. И си е вършила основната функция. Но цигулка го водеха, нали, бас-китарата. Да, не, бас-китарата си е, нали, основна част от музиката и много отговорна част, но... всички искаха да са, молете се, всички искаха да са на сол-китара да свират. Точно така. Бил съм в груп, така, да, такива хеви метал групи, молете се, спомня си, така, винаги, да, имаше дразги там по време на репетициите в гаража. Ами, виж какво, в рок-музиката бас-китарата свири много скучни неща, така че, да. Но не е така. Всъщност не е така, да. Така че Джако променя нещата и той вдъхновява всички. И това беше един от първите музиканти, които аз чух, когато бях на 14. И се влюбих и се вдъхнових. Любовта ти те е довела до творческия ти път, който те среща с най-легендарните представители на сол музиката, известни американски музикант и певец Франк Маккомб. Къде го срещна? Как стана това? Франк беше поканен за концерт в България и както много често правят... понеже не им стига бюджета и те викат български музиканти, които да свират с звездата. Така стана и тогава. Той имаше нужда от басист и барабанист. Франк Маккомб е уникален певец и пианист. И така, ние бяхме букнати да свирим аз и Васил Вутев, Васето Вутев, който е един от най-добрите музиканти наши. Свири с D2 също. И след първата репетиция Франк толкова много се изкефи и каза: пичове, имаме едно участие в Лондон, искате ли да дойдете с мен да го направим заедно? Да. И аз тогава свирих в Лондон в джаз кафе. Свирихме с Франк Маккомб, което беше уникално. Поздравление, Ради. Браво. Си, благодаря ти. Това много яко. Не трябва да ни подценяват. Не трябва. Ние сме много талантлива нация. Така е, да. През 2021 издаваш първия си самостоятелен албум с заглавие The Truth. Имахме честа да го представим в нашото студио. Песента обаче Peace of Nature, която сега звучи по време на нашия разговор, тя ще бъде част от нещо ново, нещо много подготвящи. Натам те... Да. Блъскам. Да, аз подготвям едно EP, което е с 4 инструментални пиеси, но още не съм решил дали това парче ще бъде включено в албума, защото е малко по-различно. Но това парче, с него исках да пресъздам спокойствието на природата, което аз усещам, когато съм на едно от моите любими места, на Витоша в планината. И понякога се чувствам така, все едно, че всичко е точно така, както трябва да бъде. Природата те вдъхновява за не знам, за свиренето ли, как, да, това е симбиозата. Всичко красиво ме вдъхновява. И ако приемем, че природата е материалното тяло на Бог, тогава виждаме, че тя е толкова красива, че Бог е работил много години над нея. Така че и ние трябва да сме търпеливи, за да се случат хубави неща, хубавите неща в живота ни. Точно така, да. Парчето дойде от една моя идея, която записах едно лутче от няколко такта. След това записах мелодия и така звучеше ми толкова спокойно, че реших да го кръстя Peace of Nature, защото ми напомня на това състояние, което природата носи. Да, много е красиво лято. Имам възможност да
така, ги наред в Странджа планина и там само усещаш вибрациите на природата. Да. Всеки насекомите, щурчетата, птиците. Обаче много богато. И искам да не забравя да благодаря на Национален фонд култура, които ми помогнаха да визуализирам това парче и да снимам това видео. А добре, какво ни предстои от тук на сетне? Какво ще предстои за теб? За мен юни месец. Предстоят готини участия, едно от които е с нашото триплет трио, не знам дали си чувал за него. Не. Това е едно трио с Килър, нашия известен битбоксър и китариста Тешхан Юсейнов, който е фолклорен музикант, той свири с Ибряма. Имаме трио, с което правим балканско фламенко. Предстои ни едно участие на 17 юни в Германия, в Равенсбург. Не знам как се казва фестивала, но всички, които са в Мюнхен и около Мюнхен, могат да ни слушат там. Гледат ни в Германия и в Англия и в Германия. И даже в Америка знам, че ни гледат. Между другото, това е страхотно. Зала? Дори не знам как се казва фестивал още. То си е фестивал. Но това е фестивал в Равенсбург, така че могат да го намерят много лесно в интернет. А иначе, тази година, в крайна сметка, ще има ли така, подготовка за нов втори албум? Или всичко е въпрос на това, което ще ти даде природата? Или там подсказката? Ами не, всичко, може би... Всичко е въпрос на свободно време, защото аз съм доста зает с това да свира музика с други хора. Добре, важно ли е за теб да има тогава втори албум? Айде, така ще... Много е важно, да. Много е важно, защото... Къде е той? Той е в момента в духовното пространство и чака да бъде материализиран. Така, но ти го знаеш как ще звучи? Да, знам го, да. Той вече е в главата ми. Дори някои от парчетата са записани на дема. Така че не мога да се обвържа с срокове, но със сигурност ще имам втори албум и той ще е инструментален и ще е много красив. Един последен въпрос. Той е доста така, не знам, класически. Тъп, според не знам, другарката Вени. Не, другарката. Но защо? Да. Защо? Защо на бас-китара? Защо не на класическа? Ерик Клептън, моя любимец. Абе, сега ще го обясня. Леле, майко, това ще го изрежем. Това. Не, много нищо не изрязвам. Аз с вас извих. Един много тъп въпрос искам да чуя. Сега ще обясня. Аз започнах с класическа китара и това е моят първи инструмент. Добре, за който... започваме разговора. Да. Така. Класическата китара е един от най-красивите инструменти на света. Това е инструмента, с който аз започнах. Аз все още съм влюбен в този инструмент и понякога си пускам такива изпълнения. Но когато бях в 8-ми клас и с моя приятел Тони Рикев решихме да направим група и трябваше някой да хване баса. И... Аз на мен ми донесоха едни уроци вкъщи на Луис Джонсън и на Джако Пасториус. Те бяха на видеокасета. И аз като видях Луис Джонсън, който свири тая техника слаб, която музикантите знаят много добре, толкова много се влюбих и започнах да уча тия неща, че за няколко дена научих всичко, което той свири, защото той ги показа бавно. Това бяха уроци. И когато си малък и не знаеш, че едно нещо е трудно, ти просто го правиш, защото никой не ти е казал, че е трудно. Ти ако знаеш, че е трудно... Точно така. Ти ако знаеш, че е трудно и започваш вече, да. Но когато си малък и виждаш едно нещо и си кажеш, ами това и аз искам да го направя. Морето ни е до колене. Точно така. И започнах да свиря и хората около мене започнаха да се изненадват и така да се впечатляват. И аз вече започнах да имам самочувствие като басист. И вече в последствие осъзнах, че няма никакво значение на какъв инструмент свириш, защото музиканта се изразява със всеки един инструмент. Дори да фанеш и китара с една струна, ако си музикант и ако музиката ти е в кръвта, ти пак ще направиш нещо готино. Супер. Много хубави думи за финал. Благодаря ти. Много се радвам, че ми дойде на гост. Благодаря ти за поканата. Oh,
'Cause girls like